съперниците. Начало на втория двубой с червения екип. Росен Димитров. Тръгва с лоу-кик Росен Димитров. Александър Чакдуров също е много опитен. Хубаво хвърляне на Росен Димитров. Още веднъж рингът създаде проблеми. Ще трябва да се приспособяват в движение бойците. Чакдуров е европейски шампион за миналата година. Отново опита хвърляне. Работи с юмруците. Руснака. 0-0 резултата. Все още не е открит актива на нито един от двамата бойци. Опита страничен кик. Росен Димитров отвръща с лоу-кик. Добре се измъкна този опит за поясен захват. Натиска много сериозно Росен Димитров. Има само една загуба Росен в така наречените боеве по смесени бойни изкуства, които се провеждат обичайно на ринг. Още един хубав захват. Опита хвърляне. Росен Димитров страхотна защита притежава Руснака. Сега още едно отхвърляне. Няма да има точка тук. Това оказа Иван Нетов. Опита да хване кръка Росен на своя съперник. Също стори и Александър Чагодуров. Ще продължат играта в стойка двамата. Опит за подсечка сега. Страхотно хвърляне! Това ще бъдат 2 точки. Росен Димитров ще поведе с 2-0. Опитва се да души Росен Димитров своя съперник. Ще успели да се защити Руснака. Удари в главата. И има право. Бойното самбо е позволено. Абсолютно всичко. За разлика от класическото самбо, където ударите и киковете са забранени. Резултатът е 4-0. Би трябвало да е 2-0, може би 2-0 всъщност точно така, след намесата на Иван Нетов, който оказа за това хвърляне да бъде даден подобен резултат. Съдията, който контролира таблото с резултата, иска се обърка. Продължава да атакува Росен Димитров. Хвана обаче Александър Чагодуров, своя съперник за кръка. Петър Стоичков дава указания на Росен да играе малко по-пестеливо. Опит отново за хвърляне. Страхотно! Това са 4 точки вече. Идеално изпълнение. На земята е Руснака. С 6-0 повежда Росен Димитров. Продължава да е в доминираща позиция Росен Димитров. Росен удари своя съперник. Бърза намеса на Иван Нетов. 6-0, това наистина е вече сериозна предина. Да видим какво показва таблото с резултата. Една точка предупреждение ще има за Руснака. Опит отново за хвърляне. Продължава да бъде в доминираща позиция българина. Опитва се да души Росен Димитров. Ще издържи ли Руснака? Много сериозна опасност е Александър Чакдуров. Отказа се като че ли Росен Димитров. Сега отново душене, този път отгоре. Нанася и удари Росен Димитров. Прави си каквото иска. Не се предава обаче Руснака. Много тежка ситуация е. Времето тече в полза на българина, който няма от какво да се притеснява, защото води много убедително в резултата. Доста уморен Руснака. Доминираше Росен Димитров, който продължава със своите атаки. Въпреки убедителния резултат в негова полза.
Опит за контратака на Руснака. Много здраво хвана Росен Димитров. Десния крак на Александър Чакдуров. Ще бъдат изправени в стойка двамата. Изпаднаха в ситуация, в която трудно някой можеше да направи нещо. Много публика се събра около ринга, за да гледа това шоу. Наистина, наоколо се виждат само светлините на лампите. Всичко друго е тъмно. Отново атакува краката Росен Димитров. Ще опита хвърляне. Класен захват. Ринга отново помогна на Руснака при тази ситуация. Една точка ще има за това хвърляне. Тя обаче, поне така е оказано, ще бъде за Руснака 7-1. Много малко време остава до края на тази среща. Трябва да внимава Росен Димитров. Води убедително. Опита коляно да вкара Руснака. Сега отново успешно хвърляне. Хванате лошо кръка на Росен Димитров. Ще опита ключ. Руснака, това е неговия шанс. Трябва много да внимава Росен при тази ситуация. Наистина много сериозен захват направи Александър Чакдуров. Иван Нетов обаче изправя двамата съперници. Чакдуров лежи на земята. Може би съжалява, че изпусна тази ситуация. Невероятен шанс за него, за да обърне развоя на тази среща. Дори публиката започва да дава съвети. Поредна атака, насочена към краката на Александър Чакдуров. Страхотна ситуация, в която Росен Димитров може да се възползва и да реализира още няколко точки. Опитва се да атакува отново кръка. Прави всичко възможно Росен Димитров, за да спечели по категоричен начин с отказване. Сега работи в тялото. Ето го и финалния гонг. Край на този матч. Втора победа за България. Изключително убедителен. Росен Димитров, световния и европейски шампион по бойно самбо. Победа с 8-1 технически точки. И България повежда в резултата с